Добро утро, прекрасни хора! Днес ще ти разкажа една истински вдъхновяваща и много поучителна история за едно малко момче, което преди много години, в миналия век се развива действието, прибира се от училище и носи на своята майка една бележка. Когато майка му вижда бележката, тя се разплаква и прочита на глас онова, което пише в бележката. В бележката пише: тази бележка е от училището, което ученика всъщност носи в къщи. И в бележката пише: вашето дете е прекалено умно и ние не можем повече да се грижим за него в нашето училище. Не разполагаме с достатъчно добри преподаватели и методики, за да обучаваме вашето дете, което е гений. Ето защо ви молим да продължите да го образовате вкъщи в дома си. Така завършва тази история, но тя продължава много години след това, когато това малко момченце, което отнася бележката на своята майка в къщи, вече се превръща в един от наистина големите гении на нашето време. Когато след години този човек отваря една стара кутия, той вече е един много успешен учен, много така признат гений. Майка му вече отдавна е починала. Когато той отваря една много стара кутия, открива в едно ъгълче на тази кутия същата тази бележка, която преди години отнася на майка си и тя му я прочита. И с изненада открива, че в тази бележка пише съвсем различно нещо на това, което е прочела неговата майка. В бележката пише: вашето дете не подлежи на обучение и ние не можем повече да го приемаме в нашето училище, защото то не се развива достатъчно добре. Когато прочита тези думи, порасналото момче осъзнава какво е направила собствената му майка за него. Много често в живота ни се случва така. В случая, това момче, което прочита бележката много години след това, много след като неговата майка е починала, той вече се е превърнал наистина в един много успешен човек. Това е Томас Едисън. Той продължава да бъде така основоположник на нещата, знанията и науката, от която се възползваме и до днес. Но само си помисли, в едно писмо, в няколко написани реда, посланието, което училището изпраща, връщайки детето обратно в дома му, неговата майка буквално за секунди взима решението да не прочете истинското съдържание на тази бележка, а да го подмени, така че да даде истинска сила, истинско самочувствие, истинско желание на детето си да продължи напред. Много често и в нашия живот се случва така. Много често нещата, от които зависи целият цикъл, който следва напред, зависят от един много кратък момент, от едно много кратко решение, което майката на този велик гений е взела мигновенно. Тя просто е избрала, вместо да унищожи своето дете, защото истинската бележка би унищожила всичкия негов стремеж да продължава напред. Вместо да унищожи своето дете, тя взима решение да му даде крила, тя взима решение да му даде път напред и всъщност да го подкрепи напълно, обявявайки го за толкова умен, че всъщност в училището няма достатъчно подготвени преподаватели, за да се грижат и да го обучават адекватно. В същия момент, защо ти разказвам тази история? Защото миналата седмица едно от момичетата ни в студията, Юлето, дойде и ни разказа следната история. Била е някъде в планината, в прекрасна къщичка или хижичка и там вижда едно прекрасно момиченце. Отива при това момиченце, за да го закачи, за да си поиграят малко. Момиченцето е на 4, а момиченцето й казва: не се занимавай с мен, аз съм социопат. Това момиченце е на 4 години и то вече не просто знае и е чувал думата социопат, то вече я употребява за самото себе си.
Това момиченце няма откъде да чуе думата социопатия да я свърже с себе си, освен ако някой от авторитетите в живота му, от близките хора в живота му, не му е обърнал и то многократно внимание, че това е така. От един много кратък момент, от едно решение на много важен човек в живота ти, понякога зависи от това как ще протече целият ти живот нататък. Ето ти двата контрапункта на едно и също нещо. Момиченцето на 4, което нарича себе си социопат и което казва на едно прекрасно същество, усмихнато, което отива към него, за да си поиграе, за да се закачат по-детски, то му казва: не се занимавай с мен, аз съм социопат. И обратният случай на този велик гений, Томас Едисън, който е създал толкова много и който е преобърнал света на толкова много хора, неговата майка, която можеше наистина да му пререже крилцата, можеше и да направи това, което е направила тя. Окей, може би в живота си си нямал такива родители, които напълно и безрезервно да те подкрепят и да ти дават крила и да ти дават енергия и заряд, с който да вървиш напред в живота си. Може пък да си от онези щастливци, които е имал точно такива родители. Има и такива късметлии в живота. Обаче това отново е част от миналото. Ако нямаш такъв човек в живота си, който безрезервно да те подкрепя, който да ти дава крила, който да ти вдъхва вяра в самия теб, който понякога да вярва в самия теб много повече, отколкото вярваш ти самия в себе си. Ако имаш такъв човек, ти си голям късметлия и голям щастливец. Трябва да благодариш за това, че имаш такова същество и такава подкрепа до себе си. Ако пък нямаш, какво от това? Не би ли могъл самия ти да се превърнеш точно в такъв човек? В човек, който безрезервно и истински да подкрепи самия себе си. Да повярва в самия себе си. Независимо с какво се занимаваш. Независимо към къде си тръгнал. Независимо какви са нещата, които те вълнуват и каква е посоката, в която си поел. Колко много вяра, подкрепа, сила, енергия, одобрение можеш да отправиш към самия теб? Защо просто не се превърнеш в самия себе си, в този авторитет в живота ти, който да има силата да ти дава кураж, подкрепа, енергия, одобрение, сила, който да вярва в своите мечти? Да, понякога не всеки човек има такива хора до себе си. Понякога не всеки от нас има майката на Томас Едисън, която много бързо е осъзнала какво е правилното нещо, което трябва да направи за своето дете. И това е окей. Но това, което можеш да направиш за себе си, е самия ти да преобърнеш гледната си точка и самия ти да се превърнеш в такава подкрепа, самия ти да се превърнеш в този авторитет, който да даде тази силна подкрепа, благодарение на която истински да повярваш в себе си, истински да осъзнаеш, че можеш, истински да осъзнаеш, че имаш път напред, истински да осъзнаеш, че силата се намира вътре в теб. Истински да осъзнаеш, че ти си този, който гради своята реалност. И не позволявай просто така на някакви хора да ти стоварват върху тебе тяхната опитност и да ти казват кое е правилно и кое не. И да ти казват кое можеш да постигнеш и кое не. Защото това е тяхната опитност. И защото тяхната опитност няма нищо общо с теб. Защото ти вървиш по своя уникален път. Много често позволяваме на хората, много често позволяваме на другите да ни казват кое е възможно и кое не е възможно да постигнем в живота си. И много често, опирайки се на техния опит, на всичко това, през което те са преминали, на начина, през който други хора пречупват през тяхната пирамида, през тяхната призма, ние се опираме на тяхната опитност вместо на своята собствена. Понякога
позволяваш на авторитети в живота ти, на близки до теб хора, да ти вменяват какво е онова, което можеш и какво не. Стъпи върху себе си. Осъзнай кой си ти. Осъзнай на къде си тръгнал. Почувствай колко много път има пред теб. Ако пък аз ти кажа, че няма абсолютно нищо невъзможно, ако пък аз ти кажа, че можеш да бъдеш всичко, което поискаш, че можеш да постигнеш всичко, което поискаш, че можеш да преживееш всичко, което поискаш, че ти имаш силата да вървиш напред, че ти имаш все повече познанието, на което да стъпиш и да започнеш да изграждаш малко по малко твоя Томас Едисън, Томас Едисън вътре в себе си, гения вътре в себе си, гениалността вътре в теб. И няма нужда да бъдеш някой друг, няма нужда да бъдеш Томас Едисън, няма нужда да бъдеш който и да е от хората, на които се възхищаваш. Защото ти имаш себе си. Ти имаш най-важното нещо. Ти разполагаш с най-точното нещо. Ти имаш най-добрия материал, който можеш малко по малко да моделираш. И това си самия ти. И няма абсолютно никой друг в целия свят, който да бъде точно като теб. Имаш съвършения материал, от който стъпка по стъпка да започнеш да изграждаш себе си. Точно такъв, какъвто би искал да бъдеш. И никой друг не може да ти каже кое е най-добро за теб. Никой друг не може да ти каже кое е възможно да постигнеш. Никой друг не е в състояние да ти каже откъде можеш и откъде не можеш да преминеш. Просто повярвай в себе си. Просто повярвай в силата, която все повече започваш да владееш. В силата, с която все повече започваш да боравиш. В силата, която има всеки един от нас, но която ти все повече започваш да култивираш, да насочваш и която става все по-силна. И това е силата на твоят ум. И това е силата на твоите възприятия. И това е силата на твоята вибрационна природа. Ти си уникален. Ти имаш уникалната способност да сътворяваш всичко, което имаш около себе си. Ти си този, който си сътворил всичко това, което имаш в момента. И точно в този момент, точно това е силният момент, в който имаш силата да сътворяваш всичко това, което ще се проектира като твой бъдещ момент и като твое бъдеще. Повярвай в себе си, във всичко онова, с което разполагаш, в твоите мисли, в твоите вибрации, в способността ти да излъчваш вибрации, в способността ти да вибрираш, в способността ти да сътворяваш материята. Защото мисълта сътворява материята, в която живеем. Твоята мисъл сътворява материята. Твоята мисъл сътворява твоята реалност и ти го правиш всяка една секунда и все повече осъзнаваш силата, с която разполагаш и все повече осъзнаваш силата, която има вътре в теб. Така че не можеш ли, точно като майката на Томас Едисън, да вземеш едно послание, което ти изпраща Вселената и вътре да прочетеш на самия теб следния текст – посланието от Вселената. И то е следното. Ти, прекрасно същество, разполагаш с нещо изключително ценно. Много скъп, много безценен, много уникален материал. Такъв, какъвто няма никъде другаде по света. И това си самия ти. Ти разполагаш с невероятна система, която да те води по пътя на живота ти. И това са твоите емоции. Ти разполагаш с уникална магическа пръчица, която материализира всички онези неща, към които я насочиш. Ти разполагаш с силата да управляваш твоята вълшебна пръчица. Ти разполагаш с силата да сътворяваш с нея всички онези неща, към които насочиш вниманието си. Ти си едно уникално същество и Вселената те обожава. И Вселената
те цени и Вселената осъзнава твоята абсолютна уникалност и Вселената подкрепя всяка твоя мисъл, която излучваш от себе си и Вселената подкрепя всяка емоция, която излучваш от себе си. С твоите мисли и с твоите емоции, насочени в правилната посока, насочени в правилната посока, ти имаш силата да създаваш красота и все повече красота около себе си, в живота си. Усети ли посланието на Вселената? Усети ли тази скъпоценна бележка, която Вселената ти изпрати чрез мен? Усети ли колко много вълшебство има във всеки един миг и колко много сила се крие в самия теб? Само повярвай в теб. Само повярвай в теб. Така както майката на това малко момченце през миналия век истински е повярвала в него и нито за миг не му е позволила да се усъмни в себе си, да се усъмни в това, че е слаб ученик, в това, че не става за нищо и че не е годен да бъде приет в стандартното училище. Подкрепи самия теб, подкрепи твоите възможности, твоите умения, твоите способности. Няма абсолютно нищо, което да не можеш да бъдеш, почувстваш, преживееш или имаш. Ти си този, който сътворява теб и твоята реалност. Добре де, в такъв случай ти предлагам да започнеш веднага. Знам, че звучи много медено всичко това, което ти казах. Айде сега да превърнем тази вибрация в медено усещане вътре в теб. Вземи една прекрасна мисъл за самия теб. Може да е просто мисълта «Аз съм прекрасен» или «Аз се справям все по-добре». «Аз се справям все по-добре». «Аз се справям все по-добре». «Аз усещам, че се справям все по-добре». «Аз съм прекрасен». «Аз имам силата да сътворявам». Аз имам силата да сътворявам и моят живот става все по-прекрасно проявление на моите мисли, чувства и вибрации, които се излучват от мен. Задръж тези медени мисли и усещания в себе си и точно така се впусни да изживееш деня, който ти предстои. Събуди слънцето в твоите мисли, събуди слънцето в твоето сърце и почувствай, че те очаква един слънчев, дъгичен, пълен с цветове, меден, вкусен, сладък и много вълшебен ден. Точно днес отивай да го преживееш. Нека да е вълшебен денят. Няма как да не ти напомня, че живота е прекрасен. Особено в моментите, в които все повече осъзнаваш силата, която имаш и тази сила се намира вътре в теб. Ти си този, който започваш да създаваш живота все по-прекрасен, все по-чуден и все по-магичен. Да бъде точно такъв. Да бъде.